И здравейте хора, аз съм Скайран и днес ще пробваме пак кръчите да пусна, за това ще като травмата нещо не става. Ще ни бъде нещо сега, ще видим. Да надигне. Хай. Крис? Аре да играме. Да. Не, друга нещо не ми дава да се такова. Дай от това да говорим. Не се чуваш. Не ме базикай. Не, вече ти чувам. Окей. О, мага, компа ми се преебал, човек. Компа ми се преебал. What the fuck? Не мога да го отворя, човек. Чуваш ли ме? Ама то не ми дава компютъра, не мога да го отворя. Изгасене и не може да се такова. То не може, аз го стартирам вече 10 пъти. Не ми дава. Пробвах. Какво да направя, човек? Предложи. А? Ладе, човек, трябваше някакси... Ако го преба, наистина повече никога няма седна да игра с тебе, нали знаеш? Няма как да игра с тебе. Пребане, човек. А? Той може и да не е прецакан. Ще видя, ще го дам. Отрея нещо такова. Аре, аз се затварям, ще се опитам да го оправя. Айде. Готова на Крис. Мелички, той не осъзна, че говорим, Макто се е заглушил и гледат някакви неща. И така хора, това ще всичко. Лайкайте, абонирайте и харесвайте.